Хора, здравейте и добре дошли в долу видео, където ще скачаме от това и това. Между другото, като извадих си камерата и Вики и една нейна приятелка, и те нещо да не чуят. И тя ще си взема телефона, но преди това да забравяйте да се абонирате за канала. И да, хайде да започнем. Така, първо ниво. Изи. Само на малко тази пръчка. Първо ниво. Изи. Супер изи. Второ ниво. Изи. Така. Опа. Така. Така. Успешно минахме квадрата. Второ ниво. Нормал. Така. Не знам така дали се вижда нещо. Така, вижда ли се? Така. Оп. Уи! Скочих. Сега. Червеното. Така. Само да се премести ето тук. Оп. Три, две, едно. Така скочих от червеното, не знам дали се записа. Но ето тук. Хоп. Така. Този чалендж май го изпълнихме. И да. Няма да е толкова кратко видеото. Хора, 10 абоната изкачвам от тук. 10 абоната. Изкачвам. Така. Сега ще изчакаме Вики. И малко и тя да се включи, че сигурно не сте я виждали. В смисъл, тя в канал. Но аз и нея лично не сме се виждали доста отдавна. Сигурно се вчера се бяхме видяли. И да. О! Вики! Искаш ли да участваш в влога? Не. Ето я. Аз сега ще рисувам. Добре, хора, сега малко ще видите как Вики ще рисува нейните творения по рисуване. Или по нещо друго, не знам каквото тя прецени. Но само да седнем някъде. Така, хора, сега ще видите много голямото творчество на Вики. 2000 years later. И така, хора, след 5 минутки го направихме. Вече малко се стъмни, надявам се да е добра светлината. И сега почваме второто. Да. От другата страна, т.е. не от тази страна, от другата страна. Алекс? Турция или Гърция? Или България? България. Хора, пишете в коментарите България, Турция или Гърция. България! Само Левски. Само... Ти ли си за Левски? Да. И аз съм за Левски. И аз. Вече... аз първоначално бях за Левски, после се снимам за ЦСКА, ама сега вече съм за Левски. Окей. Вече малко се стъми, хора. Левски загуби от ЦСКА. Някой има ли тук някаква лампа? Не. Нямам. Вики от... Не, ще стане още по-гано. Да, ще си видим, когато приключим всичко. 2000 years later. И ето, хора, как става блиндбак. Ето, вижте какъв е. Това го снимах в видеото, което е в моя Значи, хора, защо всички блиндбакове започват така?
Опа! Ще го убия, Аля. Извинете ме. Ще стана. Ще Ето хора, гледайте как Вики прави нещо. Ще станеш и ще танцуваш. Ще станеш и ще танцуваш. Яба. Я пак го направи. Яба. Ти си прекрасен. Много си прекрасен. Ох, той се сетстах, бе. За България търси таланти. Знаете ли? Двойка. На кой? Опа! Май имаме проблем. Викай, ей така ще ти зумна в устата. Нямаме памук. О май гаш. Не, живота ми прегледа. Нормалник такъв. Ненормалник такъв. Най-вероятно това ще приключи тук. Не го мете. Спри. Не, няма да спри. Сега нали виждате това? Ха! О, Вики! О, изведнъж стана цветно. Ах, ти, Вики! Магиосник съм. Хора, извиняваме се за гнусната светлина, но вижте буквално блоковете. Тъмнина до край. И вече ми замириса на бисквитите Мираж, не знам защо. И на мене ми замириса на бисквитите Мираж. Я направя блинд бак с бисквити Мираж. Не. Хора, виждам. Ето това. Пица. Хора, Да чуете един факт от мене. Аз един път в центъра, вчера бях с баба да работа. Да. Отивам, купувам из обяд една пица, хапвам първото тесто, люто. Едва издържах, между другото, след това трябваше да търсиме до Лидъл за сок. И успях. И измислих едно меме. Чуйте го сега. Хапвам първото парче. Подлютавам се. Хапвам първото пеперони. Отивам ритам камбаната. Хапвам второто. Гушкам букета. Третото няма го. Четвъртото в гроба. Това беше първото. Сега ми трябва тиксо. Нали ви казах за това? За скивин. Не съм Барби, не съм момиче. Вижте, гледайте анбоксинг. Уи! Пишете долу в коментарите дали искате. Ето това да отиде на giveaway. Изтрай го помолята. Шегувам се ви, хора. Но дали искате блинд бак? Ето това да отиде на giveaway? Не искам. Добре, Вики, не искам. Но можем да включа предния си екран и да преодоли колелото на късмета. О, не. Само не и това. Тогава кажи на хората да се абонират. Абонирайте се за канала и само нищо друго да не става. Добре, прощавам ти. Абонирайте се за канала на Алекс и не забравяйте и за моя канал да се абонирате. Да, не забравяйте. Моя канал се казва Вики в Roblox Door. Да, аз го казвам. Хора, светна лампата, което означава, че ми светна и главата. Ето е нашата свършена пица. Супер е сладка. Малко осветление от лампата. Твърде, но все пак става за блинд бак. Пускаме вътре. И сега гледайте. За да се знае какви видове пици има, правиме ето това. А хора, на вас дояде ли ви се пица вече? Погледнете. На мен не ми се. Хора, вижте, блинд бак пица. На мен не ми се. О, наистина на мен това много ми харесва. Мога да направя скибиди тойлет. Не знам дали искате. Не. Кофето на българска песен. Everybody. Страхотно. Алекс учите България.
Скибити тойлет. Нали знаете? Знаете ли хора Войчо какво казва за България? Така нищо не се вижда. Войчо казва, че за България сегашното поколение вече всичко е пълен буклук. Шегувам се. В това видео нещо много по-жехме да се шегуваме. То път малко по-сериозно вече. Хора, вие не знам, но подготвите ли се за Back to School? Готови ли сте с материалите? Може да раздаваме на giveaway някакви Back to School, но вече почваме училище и нямаме време. Да, хора, между другото, Вики и мене купиха същите фулмастери. Само че в различно пликче. На мен. И много готин несисер. Хора, пишете дали иска... Несисер. Алекс каза сестер. Това ще го видя в обработката. Но... Така, хора, това ще е от нашето видео.